Очевидно обаче няма първо кой да ни отвори. Както виждате, има катинар, няма кой едно кафе да ни почерпи. Ние бяхме склонни да си го купим от лоби бара, но очевидно и от там няма да го получим. Тук сме, за да се опитаме да се срещнем с тази обществена фигура, Делян Пеевски, която не се среща с гражданите по принцип, не ходи на работа, има много увиснали въпроси в общественото пространство, на които няма отговор. И сме решили да потърсим отговор. Добро утро, извинете, може ли да дойдете за малко? От какво се страхувате, господин Пеевски? Задължителна ли охраната за един народен представител? Липсва ли ви екипната работа в пленарната зала? Има ли причина да разговаряте само с собствените си медии, господин Пеевски? Дойдохме да попитаме господин Делян Пеевски как съчетава работата си като парламентарен представител с това да управлява държавата през задкулисието, тъй като всички знаят, че реално държавата се управлява от това място. Хотел Берлин.